Здравей, Георги! Здравей, Траяна! Ще ми разкажеш ли какво се наложи да направим в клиника All Dental за теб? В прекрасната All Dental клиника се наложи да направите доста неща за мен. Наложи се да си сложи имплант, страхотна циркониева корона. За съжаление имах и малко повече кариеси, които отстранихте без проблем. И едно изчистване на зъби, така че доста неща имаше да направим и ги направихме успешно, бързо и по много добър начин. Супер! Радвам се и можеш ли да ми споделиш как се чувстваше по време на процеса? Като цяло мога да кажа, че се чувствах много добре, защото специалистите са много добри, много внимателни и, което е още по-важно, приемат работата си при сърце. Аз имах чувство, че се извършва изкуство в устата ми, което така, не съм го имал преди да се каже, така че процесът беше доста добър, доста добре организиран и доста лек, в интерес на истината, и което също много ми хареса е подхода, който имат клиниката, да се свършва максимално количество работа за минимално време, което улеснява ежедневието на ангажирани хора, какъвто съм и аз. Чудесно! Благодаря ти! За нищо и аз благодаря много, ще се видим пак. Чао, чао! Чао!